Прекарах 6 месеца в Бали и има толкова много неща, които ми се искаше да знам преди да дойда тук. Днес ще споделя едно от тях с теб. Бали Бели. Не става въпрос за плажно плоско коремче. Бали Бели е разстроен стомах или така забавните неща, повръщане и диария. Може би не ти звучи като нещо, кой знае какво. Че кой не е повръщал? О, не! Повярвай ми, не искаш да имаш Бали Бели. Не те остава докато не станеш на изсъхнала марулка и не можеш да се изправиш от леглото. Аз научих това по трудния начин. Ето и моите съвети как да избегнеш Бали Бели. Първо, винаги, ама наистина винаги, проверявай отзивите за местата, където ще хапваш и се увери, че те са добри и не са 2 на брой. Колкото и да си гладен. Просто провери мястото в Google. Второ, не мий зъбите си с чешмяна вода. Има места, на които се използват специални сонди и водата от чешмата е пречистена, но те са рядкост и е добре да не разчиташ на това. Трето, опитвай да не се нагълтваш с океанска вода. Ако ходиш на шнорхелинг, сърф или каквато и да е активност в океана, не поглъщай водата. Или поне опитай. Тя също е много мръсна, дори и да изглежда прозрачна и може да ти причини така ужасното Бали Бели. Четвърто, пий пробиотици. Започни да пиеш пробиотици още преди заминаването ти в Бали и продължи да ги пиеш докато си там. Повярвай ми, много ще ти помогне. За сега това. Очаквай още, може би. А ти знаеш ли за този проблем? Сподели в коментар какво мислиш.